Здравейте, градинари! Този път решихме да изневерим на нашето село с друго село и в момента се намираме в село Лещен. Едно прекрасно българско село с много запазена възрожденска архитектура и много нови къщи, естествено, и къщи за гости. Всичките са с една и съща архитектура. Да, много запазено, много чисто. Всъщност дойдохме тук да си починем, след като доста застудя и ние приключихме работа в нашата градина. Всъщност не сме приключили работа в нашата градина, имаме доста работа, но просто решихме си да дадем една малка почивка и да си направим една малка разходка и една равносметка. Всъщност този клип ще бъде за равносметката. Какво точно се случи в нашата градина и по-точно въпросът дали една такава градина може да изхрани едно семейство и колко въобще хора може да изхрани. Да. Това после ще го направим. Сега ще се разходим из селото. Значи, докато снимаме това видео, ни дойде идеята да направим едно хубаво... как беше думичката? Ами един хубав пътепис, по-скоро за селото. Един хубав пътепис за селото, защото селото е много красиво. Ще ви го покажем в следващия клип. Да, той се намира в западната част на Родопите, но има много хубава гледка към Пирин. И е просто страхотно, аз съм много впечатлена. Сега тази кратка почивка, където си я взехме, в нея ще си направим една равносметка. Равносметка е какво точно изкарахме от нашата зеленчукова градина и колко. И може ли една такава зеленчукова градина да изхранва едно семейство? Това е въпрос. Значи ние като начинаещи, така да се каже, за първа година се занимаваме с градинарство. Мога да кажа, че изкарахме доста добра продукция и реколта. Сега първо ще видим докъде и колко ще ни стигне, но аз предполагам, че запасите, които сме направили, ще стигнат за цялата зима. Имаме домати консервирани, чушки... То с доматите, дай започнем от доматите. Примерно за доматите. Освен, че цяло лято или поне там последните няколко месеца ядеме домати и не купуваме от магазина. Освен това сложихме много буркани. Ами аз лично... Всъщност ти сложи бурканите с домати, мога да кажа със сигурност, че имаме 50 буркана с домати, само домати. Ама такива големи 700 мл. Да, ама само домати имам предвид, че е резнат на 3 на 4 и така консервиран. Домати за готвене, добре 50 буркана. И примерно още 50 имам, където съм си правила някакви експерименти, разработки за сосове. С чушки. С чушки, босилек, лук, чесън. Да, лук със сигурност. Значи консумацията на лук може да бъде покрита изцяло. Много лук имахме. Много лук. Да, тя Албена, където намерише празно място, постоянно боцкаше арпаджик. Тук десетки килограми арпаджик. Ама така за кеф, ама то всъщност кеф, като го боснеш и после го вадиш. Много арпаджик. Да, и за зелен лук много имаше и направиха някакви главички, не толкова големи, колкото виждам по магазините, но имаме и стар лук. То има, още за вадене сме си оставили. Да. От доматите още, понеже извадихме много зелени домати, това го показахме, защото застудя рязко и миналия понеделник. Дай да говорим на някакви дати. 19 мисля, че беше, 19 септември беше миналия понеделник, първата слана. Да. След това цяла седмица, всяка сутрин е имало слани. Тоест, никакъв шанс за доматите. Ние в неделя, понеже знаехме това нещо, ги обрахме всичките на зелено. И понеже, не знам дали обърнахте внимание, че по някакъв начин се здобихме с ужасно много чери домати. Начинът беше, по който се здобихме, че първо ние си сложихме, си направихме расът на сортове чери домати. И второ, като не ни стигнаха
корените домати за засаждане, майка и почна да ни вади и да ни дава някакви, ето вземете те, ето вземете. Те се оказаха чери домати всичките. Да, до година ще внимаваме повече. Имаме зелени домати. Ама има и големи зелени домати, черите зелени останаха. Сладко значи на два пъти слагам сладко от зелени чери домати. Общо, като бурканчетата са, мисля, че между около 350 мл бурканчета, съм сложил сладко от зелени домати към 45 бурканчета сладко от зелени домати. Това е много. Отделно сложих туршия, 2 кофи по 5 литра туршия от зелени чери домати. А това са стотици домати. Добре, до тук с домати. Това са много повече домати, отколкото аз мога да изям. Да. Значи до тук сме с червените домати, зелените и лука. Сме много напред. Да. Другото, което имаше в нашата градина това лято, е фасул. Аз, например, си набрах доста фасул и прибрах да си имаме. Много фасул. Да. Поне някъде, не съм ги броила точно, но са 10 пакета по килограм, имам със сигурност замразен. А след това набрах и едни останки от фасула и 2 пакета по килограм, значи това са още 2 килограма, руен боб се казва. Такъв, който не е толкова озрял, че да е за стар боб, но не е и толкова зелен, че да е за зелен фасул. Добре, до тук имаме боб за много напред. Тиквички. С тиквичките не се справихме много добре. В началото... В началото бяха много хубави, после нещо... Малко късно заседени. При нас всичко е късно засадено, поради това, че нямахме време да довършим градината. В началото 2 седмици, 3 седмици наистина късахме много тиквички. След това спряха да растат. Нещо растяха малко не както трябва. Може би... Те почнаха някакви дъждове. Да, студено ли ми стана? Да, с нещо стана студено, започнаха да гният. Тиквички си хапнахме, но не сме консервирали, не сме запазили за зимата тиквички. Нямахме за зимата тиквички, но за едно така половин лято си похапнахме тиквички. Обаче, преди да почнем да хапваме доматите, имахме страшно много зелена салата. Няколко вида марули, репички и там също, нали, зеления лук. Това беше първото, там нямаше как да го консервираме, но си похапнахме добре. Не съм чула някой да консервира марули. Така, другото, което е... Там всъщност ги изхвърлихме, толкова бяха много, че изхвърляхме. В компостера отиде голяма част от марулите, но там не може... Репички и марули отидеха в компостера. Чушки. Чушки. Нашата гордост чушки. Да, от тях има достатъчно. Замразила съм за пълнене цели, замразила съм за готвене на рязани, замразила съм изпечени. Печени. И съм затворила и в буркани печени, но това, което ми прави впечатление, е, че има явно някаква тънкост при затварянето на печени чушки в буркани, защото някои от тях не се консервираха добре. Ама това са толкова много чушки, значи давам си сметка, за 10 години, аз като върна назад 10 години, горе-долу за 10 години толкова чушки съм си купил, колкото успяхме да набереме тук за един месец. Може и да не съм купил толкова много чушки. А колко малко лихички бяха, много хубав пипер, страхотен. Това лято май всички може да се похвалим с хубав пипер. От към чушки не мога да ги, финансово така не мога да ги обърна да кажа, тези чушки са за еди колко си пари, защото не знам. Ние не сме и премерили точно дискантар, набрахме 100 кг чушки, ама сигурно някъде там са били. И не е била целта да ги продаваме, но пък за зимнина чушки има много. Да, домати раздавахме, чушки малко пораздадахме. Краставички малко раздавахме, но те малко не бяха и като не ни се получиха краставиците, тях въобще не ги броиме. Царевица нямаме. 2 царевички. А комшията каза, че миналата година засадил царевица и страшно много ме поникнала. Нашата не се получи тази година. Не знам, обаче трябва да се сетиш какъв сорт е била, защото беше много вкусна. Там, където готвихме, помниш, дето сложихме. Безобразна. Някакви купили семена, трябва да го измисля. Какво още?
Кела. Какво ще кажеш Кела няма как да го броиме, той си е така... То е за украшение Той е за по-скоро. украшение. Така и не го разбрахме много добре този кел. Нещо не ни стана любим, но пък изглежда много добре в лехата. Но сега е пък време да кажем за нашите пъпеши. Засадихме сега в горната част наприх 3 гнезда. В едното сложихме тикви, от те големите да си растат тикви. В едното сложихме пъпеши, в едното сложихме дини. Тиквите цъфнаха и изобщо не вързаха. Нищо. Да. Дините цъфнаха, родиха толкова големи динички и до там. И нищо не се случи, обаче пъпешите станаха ето толкова големи. Разбирай като ябълка. На фона на дините станаха огромни като ябълка и само си седат горе 3 пъпеша. Да. И до година ще се пробваме пак с тези пъпеши тикви и дини. Много ми е интересно. Тънкостите трябва да изучиме. Има нещо с влагата горе, което в горната част на местото, което ще го решим и до година няма да са така нещата. То се дренира много лесно и се обезводнява, колкото и да го поливам. Точно така се случи. За тикви, като говорим и тиквички, декоративните тиквички много добре се представиха. Декоративните на оградата. Между другото сега, тук в момента, където си почиваме в село Лещен, не в нашото село, изневеряваме на нашото село, както казахме, на някои места виждаме, че пускат пак така си пускат по оградите декоративни тиквички и не само декоративни. В центъра долу на площадчето имаше и големи тикви на един парапет. Добре, много симпатично изглеждат, много като декорации. Та декоративни тиквички имаме много, ние трябва да ги оберем и тогава ще ги снимаме. Да. Друго за нашата градина, за цветята в нашата градина, успяха да проникнат това цвете турта, което се нарича, малко космос, едни рози. Те не можаха много да цъфнат заради моите телефончета и това беше от към цветя. Цена Сергия за цветя може да отворим до година. Да продаваме аз засях доста цветя, ама някои не поникнаха, пък може да съм ги скубала още на младо, като съм мислила, че са плевери. Нищо чудно. Като започнахме, и винаги съм се чудел едно село. Като нашето село, като другите села. Тук пак сме на мръщи. Живее някъде, там слънцето в очите. Живее едно семейство. Майка, баща, баба, дядо, деца, внуци, живеят в една къща, гледат някакви кокошки, гледат едно прасе, гледат евентуално кози и си имат някаква градинка. И това съм си мислил как им стига, за да се изхранват тези 5-10 човека или колкото живее там. Да се изхранват очевидно при наличието на едно прасе и кокошки, може би ще стане работата, да. Ами да, от към зеленчуци, нашата градина от 400 квадрата, която на фона има и по-малки, на фона на по-малки градини, би могла да захрани едно домакинство от 2 до 4 души с зеленчуци. И с зимнина. Да. Защото ние слагахме, имаме и такова, от сливата сложихме към 30 буркана сладко, нали? Това го забравихме да го кажем. Имаме сладко от сливи. Имаме цяло дърво с ябълки, на което има много ябълки. Така че ще имаме и плодове, да. Ще имаме и плодове. Към зеленчуците това нещо да пропускаме на зеленчуците. Сега ще имаме още една реколта. Моркови имаме. Моркови имаме, трябва да ги извадиме. Да, някакви лук и чесън трябва да посадихме, които може би също много късно или не знам, или са горе в сухата зона на градината. Зелките се опитват да правят глави, между другото, може би има някакъв шанс за късно зеле. Ще имаме втори реколти от репички и марули. Да. И боб. И боб. Това е въпреки сланите, ние си покрихме някои лехита, ще има боб. Ще има. Да. И така, в общи линиите, да, резултатът е положителен, може да се... Да, някакъв процент, доста над 50% може да осигури градината с зеленчуци. Примерно на 85% нашата градина може да задоволи нашите нужди от зеленчуци. Значи моите нужди от чушки ги осигурява за 10 години напред. Да, общо, защото, нали... Като аз обичам чушки. Ама няма бамия, няма такова. Затова от такава гледна точка, иначе което сме посадили, обрали, то е окей. На 100%. Картофи, има 15 на кила картофи. Това 15 кила картофи, което е малко, нали, там показвахме го това с тези картофи в чували. 15 кила картофи горе-долу за готвене и за
пържене, готвене. Да, За колко време горе-долу? Месец и половина, 2 месеца, предполагам. Все по-рядко ядеме картофи. Така, Ама средностатистически, примерно едно семейство, 15 2, кг. 3, 4 души, 15 кг картофи, колко време го? Може би за един месец. Има семейства, които и домакинства, които ползват много и хапват много картофи. Едва ли не, това е основната прехрана. Пържени, варени, готвени, печени. И ние сме имали такъв период, ама сега напоследък не ядеме толкова картофи. Да, до година ще са повече картофите. За плодчета мислехме още, понеже най-голямата ни ябълка тази година народи, миналата година дървото беше цялото в плод. Страшно много ябълки роди. Тази година народи, предполагам, ще роди до година. Обаче плодните храстчета, които си засадихме, те са около 40 храста. Това са малина, капина, боровинка, касис, арония. Да, като за първа година не родиха. Само боровинките, може би, събрахме от боровинките, ама те и такива мънички, но родиха някакви, примерно 2 шепи боровинки сме събрали от всичките 15 корена боровинка, но другите народиха. Предполагам, че до година ще започнат да раждат малко по-обилно, така че след 1-2 години ще имаме още плодове за сладка, компоти и така нататък. И конфитюр. Много ясно, че конфитюр. Да. И така, нещо още да кажеш? Да се сещаш нещо? За подправките, определено нашата градина не може да покрие нашите нужди от подправки. Аз очаквах. Защо? Защото охлювите ги изядат. Охлювите. Очаквах много босилек да има. Ние засадихме много босилек, ама... Той расте много успешно, само че се състезаваме с охлювите. Да, с радост на охлювите. Може би босилека ни спаси всичко останало. Да. Всъщност има логика. Вече им засадиме на охлюви, че направим специални такива охлювени лехи. Босилек, да могат да не прескачат. Там да се забаламосват някъде около оградата и да не идват при нас. Да клепат много ясно. Да. Това беше от нас. Равносметката е това. Ако видеото ви хареса, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и продължайте да ни следите, защото ние още не сме приключили с градината. Така в редките моменти, в които си позволяваме да не сме си на село в градината, ще обикаляме другите села. Сега би ми приготвили едно интересен, не знам дали интересен, глупости. Говорим един видеопътепис за село Лещен, където сме в момента. Ще го видите, може би след това видео. И така, до нови срещи! До нови срещи!